Хей, осмокласници! Знаете ли, че вече сте част от куп социални групи, независимо дали го осъзнавате или не? От футболния отбор до семейството ви, всяка група ви оформя като личности. Хайде да видим как. Добре, представете си, мотаете се с приятели, това е социална група. Семейството ви – друга група. Дори класът ви в училище се брои. Социалните групи са просто хора, които са заедно или работят заедно по някаква причина. Във всяка група всеки има роля. Помислете за футболен отбор. Има капитан, вратар, нападател. Всеки има задача, която помага на отбора. Същото важи и за семейството ви. Може би сте по-големият брат или сестра, или пък миротворецът. Ролите помагат на групите да функционират гладко, но понякога може да се чувствате различно във всяка роля. Това е нормално. Да учим за социалните групи и роли ни помага да разберем себе си и другите по-добре. Така че следващия път, когато се превключите от ученик към приятел, към съотборник, запомнете, вие сте супер в ролите си.